Българин изобрети социална мрежа в интернет за управление на етажната собственост. Електронният портал може да сложи край на междусъседските къвги и да организира работата на домоуправителите, дори като си чатят помежду си. За забавление в него дори ще има карикатури за проблемите в входовете. Според Александър Димитров, събранията, събирането на таксите на крак и домовите книги са от живелица. Защо? Вижте в следващия репортаж. Създателят на интернет-платформата за домоуправители и съседи Александър Димитров я изобретил, защото му писнало от хаоса в кооперации и блокове. Отивайки някъде в чужбина, виждам едни спретнати, хубави къщи, чисти входове, а в България не е така. Онлайн системата е безплатна, но не и за фирмите за управление на етажната собственост. В нея има форум, чат, връзка с сайтове, архив от закони, връзка с местната община. В сайта домоуправителя може да види кой какви сметки е платил и вместо да лепи съобщения в входа и по коридорите, да ги качва онлайн. Което в крайна сметка спестява на живущите възможността и необходимостта да ходят на събрания, на които и без това много малко хора отиват и те се провалят. Димитров не се страхува, че някой може да плагиатства проекта с комерциална цел. От Асоциацията на домоуправителите харесаха проекта, не се притеснява, че може да обезмисли новата професия домоуправител. Няма как да го измести, тя може единствено само да го подпомага. От Асоциацията обаче се притесняват, че качването на документи в портала за етажната собственост може да навлече сериозни неприятности. Въпросът е на лична преценка от самата етажна собственост, управителния съвет или контролен съвет, до каква степен те искат тези документи, които са свързани с сградата и с съответно до някъде конфиденциални, лични неща, конкретно ползващи тези хора, да бъдат достояние на по-голяма група хора. Създателят на сайта увери, че е помислено и по този въпрос, а освен това системата е с мощна защита от хакерски нападения.